Несъмненото олицетворение на красотата в този спорт. Мария Петрова, последната абсолютна световна шампионка в нашата история. С три световни титли – Аликанте 93-та, Париж 94-та, Виена 95-та. Тя притежаваше комбинация от момичешко очарование и женственост. На сцената излезе Мария Петрова. Много интересно е, че Мария успя да натрупа всъщност най-богатата колекция от всички българки за всички времена. Тя е трикратна световна шампионка, както Мария Първа, Мария Гигова, но и двукратна европейска шампионка и носителка на Европейската купа. И куриозното е, че всичко това стана между 92-та и 95-та година. Т.е. за 3 години тя събра толкова, колкото никой друг преди нея.